Здравейте, уважаеми зрители! Отново е понеделник по каналите на Пловдивска обществена телевизия. С вас е екипа на Спортна трибуна, Сашо Первазов и аз, Станимир Симеонов. Следващия един час отново ще бъдем заедно с най-актуалните и наболели теми в спорта в Пловдив. Днес имаме двама гости, естествено те ще бъдат разделени в двете отделни части. В първата част гост ни е спортният директор на детско-юношеска школа Марица, господин Димчо Биляков. Добър ден, господин Биляков. А във втората част ще останете с нас да видите кой ни е втория гост. Господин Биляков, да ни губим време, тъй като разполагаме само с 30 минути. Вие отскоро сте спортен директор на Дюш Марица, но да почнем малко по-назад. Мъжкият отбор на Марица изпадна в по-долна дивизия. Вие се опитахте да направите невъзможното, както има една дума, за да спасите отбора. Какво се случи с Марица от толкова стабилен отбор? Говорим за мъжкия, успя, в кавички успя, естествено, защото никой не му е приятно да изпадем в по-долна дивизия. Не знам точно как да ви го обясня. Просто през годината явно се е работило с погрешен начин. Не знам, стана накрая така, че и треньора 2-3 кръга преди края напусна отбора, баш точно в такъв момент, който беше критичен, така за Марица. И понеже аз имам нужния лиценз и се опитахме там два мача да направим нещо, което, но така беше ситуацията. Много натрупани неща и в спортно-техническата част, и като отношение, и като резултати, и като психика, и така стана, че Марица изпадна. А тази година двата бургаски отбора са в същата група, в която в тази дивизия, в която са Марица. Гледахме ги с Нефтохимик, един в Пловдив преди две седмици. Как виждате шансовете на Марица, на мъжкият отбор, да се върне в професионалното ниво? Аз доколкото говорим там с треньора, имаме сега така тясна връзка с мъжки отбор и школата, не е както преди. Играят, нямат конкретна цел 100% влизане, но с оглед така на ситуацията и ако продължават да си взимат мачовете, те така играят с цел да побеждават само и мисля, че може и да се случи. Макар каквото че дойде, да, точно каквото дойде, защото вкарваме и юноши. Тази година имаме 3-4 юноши, които гледаме да поиграват така, ако може по-повече. И нямаме конкретна цел, но ако резултатите така продължават, най-накрая ще е. Така, ние сме ви поканили в качество на спортен директор на Дюш. Вие сте от 3 февраля 2018 спортен директор. Едва ли проблемите, които са в другите пловдивски отбори, са избегнали и Марица? Да ни кажете колко набора при вас тренират, къде тренирате, на кои игрища, колко деца идват при вас и така нататък неща, които се опитват. Имаме около 10 набора. 10 набора имаме, около 200 деца сигурно, може и малко повече. Което така и все повече деца събираме. Миналата година беше малко по-зле. Тя школата беше доста занемарена и се работеше на парче, който както иска и каквото както вижда нещата. Сега тази година имаме така, създали сме хубава организация, става по спортно-техническата част, треньорските там възнаграждения, тренировъчните цикли. По отношение на тренировките тренираме малките набори са на стадиона. След мъжете или зад вратите има достатъчно пространство, а другите са пак на гимназията, където там нещата са собствеността е спорна и въобще не принадлежи на Марица, но тази година доста така усилия хвърлихме да го поддържаме като косене, поливане и сега там тренират повечето. Повечето набори тренират там. А през зимата? Защото знам, че голям проблем през зимата, е. През зимата, да, зимата е голям проблем, не само за нас, с доста всички отбори сигурно, които нямат изкуствена настилка. За малките набори сме подсигурили сега зала да ходят, а тези, които са по-големите, ще са отвънка. Там поне екипирани са достатъчно. Ще гледаме, ако зависи от метеорологичните условия, ако е много сняг и такова, да се почисти и ще са отвънка. Казах ти, че е спорна собствеността на игрища в английската гимназия. Плащате ли на общината найем за ползването на тези терени? Това точно не съм в тия детайли, само знам, че най-малко е на Марица това нещо. Там са гимназията ми, са община, не съм точно запознат, но не принадлежи на Марица въобще. То може би затова няма кой да инвестира в тази. Да, затова и
който е дошъл и така и сегашния собственик Христо Христов не намира на кола да... Той всъщност инвестира дори много сега в поддръжката, без да, за да може да тренира. Аз съм това очевидно е много голям проблем за Марица, тъй като школата на Марица е известна, да не говорим за така имената, които са излезли оттам, включително и Христо Стоичков. Преди, много скоро беше, преди време, не чак толкова отдавна, вашия бивш началник Гриша Ганчев направи така едно пространно интервю, в което между другото заяви, че има намерение да така, назначи в школата на ЦСКА треньори от чужбина. Вие как гледате на една такава позиция, като шеф на школата в Марица? Еми аз мисля, че не знам, сега съм в Марица, по принцип ние решаваме кои треньори, аз по принцип не бих заложил на чужденци. Поради и финансови причини, мисля, че и в България има доста добри треньори, поне за детско-юношеския футбол. Изглежда господин Ганчев е разочарован или не знам от българските треньори, не знам как да го кажа, но мисля, че не е необходимо и някои школи даже е невъзможно, защото като възнаграждение чужденец да е такова. Мисля, че... Ами, извинете, така че ви прекъснах, но той... Очевидно, може би има някаква, така, някакво основание, защото ако вземем последните матчове на националния отбор, 7-8 души футболисти бяха възпитаници на школата на Литекс, включително и треньора пък е родом от Ловеч. Аз едно гледах Литекс, че играта. Да, и той между другото казва, че в, ако тази школа е създала такива кадри, то е защото са ползвали модела и периодично са канили треньори от, ако не се лъжи, от Уксер. Франция. Аз доколкото знам, български треньори бяха предимно, даже мога да ви кажа имената, които работеха. Може би от нея идваха от време на време такива специалисти, като мисля, че се задържаха, но по-малко. Или когато дойде отбор, чуя такъв треньор на мъжки отбор, той естествено наблюдава и школата, защото в Ловеч това беше основна част школата и оттам излизаха и влизаха футболисти, както нормалните футболи. Голямото питане, което вероятно искат да отправят към вас нашите зрители, вероятно може би те ще се обадят след малко, е защо само базата ли, разбрахме, че тя е в доста окаяно състояние, дори само базата е причина така Марица да не може да произведе вече футболисти като Румен Христов, Асен Николов, да не ги изборявам всички. Чумаков. Чумаков, включително и така треньора на Ботев Николай Киров и прочее, и прочее. Тази година така знам, че от тази година се работи, както трябва, както ви казах, школата на Марица беше занемерена. То почти нямаше школа там по времето, аз не съм бил по времето на Курдов. Там са ставали между особици, деца е нямало, терени, организация, нула, всичко е било нула. И с това извършна школата на Марица с юношите. И затова тая година сме говорили с Христо. Искаме така в следващите години с подходяща организация и методика, така, която налагам на треньорите за работа. И с достатъчно така внимание да обръщаме децата, с такова да може Марица да се възроди. Тя е известна, както казвате, със школата си. Мъжкият отбор може спокойно в тая група В или дай Боже и Б да се захранва от собствени юноши, което е перфектно. Което и другите отбори не могат да си го позволят в България много, защото в А група, знаете, сега ги казва, млади са, не може да разчитаме, купуват се чужденци, не им се дава шанс. И дори някои деца с качества падат, такова, не играят и просто не могат да стигнат да влезат да играят, да покажат на какво са способни. Имате ли скаути, които наблюдават деца не само в града, но и по селата, даже в други градове? Не, не, но още не сме на такова ниво. Просто повечето деца, знаете, са от района там на Кършака. Като качество нямаме още такова, което желаеме, такова качество, защото повечето деца идват случайно, нямаме възможност да ги избираме, което така би трябвало да става, с както едно време се работеше с изпит, да изберем децата по качество. Просто имаме доста деца, има и качествени от тях, но повечето, без така да таковам, са да обида родители, са като бройка.
Христо Стоичков, Краси Чумаков, това са и ред още други имена, са част от тази школа и част от идеята Марица. Имате ли така идея или може би пък дори уверението на някой от тях, че евентуално може да помогне с дори еднократно за така възраждането на тази наистина много важна за пловдивския футбол школа? Нямаме такова, конкретни разговори не сме водили и до там не сме стигнали още някой да ни помага по какъвто и било начин. Казвам, тя школата беше, то нямаше школа. Ето би било по-интересно някой вас да потърси, не ви да ги търсите, да може някой да предложи, който е излязъл от Марица. Точно за това... Имаше и приедно скоро и на Чумаков. Да, за това бихме се... Нямало, нямаше да има проблем. Но Чумаков си прави бенефиса, момчето. Доста е признателен на Марица, но просто явно няма... И един друг въпрос, доколкото така през седмицата разбрахме, като се готвихме за това предаване с колегата, вълнува пловдивчани. Има проект за нов мост, който ще мине западно от железопътния мост, сега съществуващи железопътен мост на река Марица. Този проект по някакъв начин засяга ли стадион Марица или нещата се разминават? Това го дочух и аз, но не съм се интересувал така в детайли. Може би Христо Христов, ако попитаме или попитате, може да ви даде по-колко. Чух, че там нещо щяло да се прави, но къде точно, кога, да какво. Мисля, че даже ставаше въпрос и за терените на гимназията, ако не се... Не, там е на запад. Или на... Да, не съм точно запознат, но не мога да бъда конкретен, защото не съм се интересувал. Добре, господин Бляков, да се върнем към Дюш Марица. Кой е основният проблем на школата? Терените, децата, които вие споменахте, че трудно се набират, родителите, финансирането или нещо друго, което остава извън кадър? И тая година, откакто сме почнали да говорихме с Христо и сме създали, както казах, нужните неща за поне за функционирането така, на една школа нормално, тая година проблемите си остават базата, която ние ползваме. Аз се винаги казвам и на колегите, че не е само от базата да ни излизат в България футболисти. Едно време и аз съм продукт на школата на Пирин, тренирахме 10 набора на едно игрище там на Рилци, което не приличаше на нищо. Но излизаха футболисти по 7-8 фа група футболисти. Просто малко се поизмени, изглежда живота, децата, родителите повече, но ние тук не им позволяваме да се намесват в цикъла тренировачен или състезателен. Така че проблемите са си, както и в другите клубове, базата. Организация сега имаме, финансиране имаме, просто малко се измени живота и децата малко се подмени. А защо се получава тая въртележка? Много деца, не знам точно колко на брой, почват да обикалят по всички клубове, разочароват се един, връщат се, пак отиват на друго място и става едно брожение на едни деца, които не могат да се установят някъде. Вие като треньор може би не могат пък да си чистите съставите и така натък, и групите, и наборите, които имате. А и аз като и треньор вода и два набора Марица, някои родители просто казват, там има по-хубави условия, но основно родителите взимат за малките деца, взимат отношение и те си ги местат или пък някое, което е малко по така покаже някакво израстване, те оттам си мислят, че вече е завършен и ще го водим в Ботев, в Локо, в ЦСКА или... Много често се случва. Родителите играят много важна роля, особено при по-малките деца. Местат ги за по-добри условия, уж или в частни школи, което за мен не е перспективно за едно дете, развиващо се, дори талантливо да е. Но родителите си взимат и не можем по никакъв начин да реагираме, да ги спрем. Можем само да ги убеждаваме и да работим на децата, да им харесва и да стоят при нас. Чакайте сега, вие тук казах си нещо много интересно. Да се създаде малко динамика в предаването. Тъй като във втората част ще участва гост, който е от частна школа, вие казахте, ако родители преместят детето в частна школа, това не е много удачно. Какво имате предвид? Еми, аз по принцип не харесвам това присъствие масово на частни школи в футбола. Въобще. Не знам. Нещата са... Там те държат децата до едно време, примерно нямат условия, после нямат голям терен, няма да продължат, дойде ли футбол 11 и се ги пускат или те се разбягват сами.
И просто нещата си, така, според мен, взимат някаква там в тия част школи по-комерциална, така, за такси, а, за... А като казахте комерциална цел, да, ще ги взимат в частните школи, аз имам един такъв въпрос, зададен от зрител, между другото, който разбра, че вие ще бъдете тук гост, но той не е отправен към Марица. Вярно ли, че към големите школи продължава да съществува финансовия принцип и някои родители, някои треньори си позволяват да взимат пари под масата, за да може тяхни деца да бъдат налагат, или това е някакъв слух? Да, не мога да го кажа, да, за специално мога да говоря за Марица, за школата, това е абсолютно. Не, по принцип, какви са ви, защото децата като обикалят, те снасят информацията в кавички, нали, от тук, така как да обикалят, не съм чул, но това, което така, нали, още по... Защото ако почнете от сега да се дават пари децата да налагат да играят, това е страшно. Аз и на децата обяснявам, и на родители, това е спорт, който няма скрито покрито. Нали? Като излезеш, то се вижда какво можеш, какво знаеш. А при вас има ли такси? При нас има такси, да. То се разчита предимно на тях с помощта на Христов. Който дофинансира? Който дофинансира доста неща, но таксите са си, да, таксите си останаха. А господин Ляко, споменах преди малко, че вие сте възпитаник на школата на Пирин. Аз прочетох, че вие имате един такъв голям шлем в ония Югозападния район. Пирин Гоце Делчев, Пирин Благоевград, Беласт. Това на много малко въпроси се случва в тези три школи жестоки. Само се иска да бъдат. Ви така се получи тогава, че да, като юноша, после не взеха в мъжки отбор, тогава имаше страшна конкуренция и много, много качествени футболисти. Оттам не простъпиха в Беласица. Там пак в Б-група тръгна, после в Сандански, в Гоце Делчев съм играл и така. Навсякъде така се получи. Сега за тези зрители, които може би не следят футбола толкова отблизко, вие сте двукратен шампион с най-добрия отбор в България, Литекс Ловеч. Това са едни златни години, които са записани във вашата футболна кариера. Какво ви е останало като впечатление най-ярко в престоя ви в Ловеч? Само титлите ли, отношението ли, заплащането ли, колектива ли? Какво най-много ви е останало като впечатление? Аз по принцип съм много благодарен там на този град, на хората и специално на господин Ганчев, защото те тогава ме взеха от Беласица Петрич в Ловеч. Аз успях да се докажа, така ползвах се с пълното им доверие. Му успях така да си развия и надявам се съм дал всичко, за да ми остане името там в този клуб и съм дал всичко възможно. Съм направил да вземе шампионски титли, да се прочуе този отбор. Нов тогава беше Литекс и съм с много приятни спомени, постоянни града, приятелства и от господин Ганчев. А кой ви е най-паметният матч в екипа на Литекс? Ми, много са, те казват, един, който никога не бихте забравили. Ми може би е този, който бихме 8 на 0. На 29 ноември 1998 година, 20 години ще станат след това. Да, то може би това е много, много силни матчи. А какво му е интересното на този матч, че бихте 8 на 0 от ЦСКА и нанесох най-голямата загуба в историята на ЦСКА? Интересното беше, че никой преди матча не очакваше такова нещо. Те бяха доста стабилен, така колоритен отбор. Преди матча всички чистахме там снега, това се имаше много сняг, си спомням, и матча беше много, много динамичен до едно време, докато изведнъж почнаха да се случват тия голове, почва топка, влиза от всякъде, всичко да се получава. И да, но мисля, че до 20-25-та минута беше матча напълно равностоен. Но играли сме много, много матчове, но той е един като резултат, поне всеки не бие ЦСКА толкова. А като казахте Гриша Ганчев, наиграли се той в Литекс, че почна вече да отива в ЦСКА, или просто тази негова мечта, че от малък е ЦСКА, най-после му се сбъдна и просто доказа на големите, че и в малък град може да правят големи неща? Мисля, че това, което каза, да. Той първо започна с футбола и видя, че му се отдават. Специално господин Ганчев доста добре може да ръководи и да управлява един клуб. И в годините се понаучи още повече и мисля, че той е такова, но разбирането, че футбол е за хората, за малкия град, там малко хора, малко интереси, Литекс винаги ще си е по-малък клуб. ЦСКА е име и емблема, и мисля, че се възползва от този шанс и
така мисля, че ЦСКА го чакат само добри моменти от сега за бъдеще с господин Ганчев. А вие сте продукт на югозападния футбол. Професионално се обвързахте с Литекс, Ловеч, макар че вие играете и в другия период, когато отбора още е Лекс. И накрая се установихте в Пловдив. Защо избрахте Пловдив? Еми като през годините от толкова митарства, не знаете, футболът е една година тук с куфарите постоянно и вече бех семеен, когато приключвах кариерата на 34 години, поради причината, че жена ми е тук от Хисаря и се чудехме дали в Благоевград, дали къде да се живее. Избрахме Пловдив като град, който е хубав и красив за живеене, по-спокоен, с възможност човек да се реализира в някои области. Не може да не ви е болка това състояние, в което се намира футбола в така, Пиринска Македония. Значи, в едно не чак толкова далечно минало, знаете, и Марек, и Пирин Благоевград, и Струмска Слава, и Беласце Петрич, и Вихрен Сандански, да, но бяха част от елита. Защо сега така се случи? Много често това си го говорим и с колеги, и с приятели. В Благоевград, трябва да знаете, че винаги е имало юноши и много голям такъв зрителски интерес, но просто никога не е имало средства и пари, да си го кажем направо. Откакто поне аз се помня и съм в това бил клуб Пирин, футболисти много и сега изкарват футболисти и половината агроп, половината национален отбор, всички са от този край, там да не ги изброяваме. Но просто там никога не е имало сериозни финансови такива хора, които да влагат, да искат нещо да направят, да развиват. И може би поради тази причина, че футболисти продължават да излизат доста качествени деца. В един момент се бяхте обвързали с идеята Брестник. Бяхте даже, ако не се лъжа, май президент. Как се забрахте? Да, еми и просто когато дойдох да живея в Пловдив, така бех зарязал професионалната кариера вече и не тренирах много време. И така с приятелите предложиха ми, ако искам да поигравам, аз отидох така без тренировки, без неангажиращо. И почнах да поигравам. С моя опит там доста помогнах. Тогава имаше млади момчета там, Бат Митко Младено беше треньор. И така се свързах с приятели, с хората там, с кмета Козов и така, нещата потръгнаха. После двете моите приятели решиха да направят стадион, да се качат в по-горно ниво, отделиха доста неща, като така финансово и стадион построиха, в Б-група се играеше. Много хубави моменти там имаше в Брестник, просто после прекъснах работата, дойдох криза, мисля, че те се отдръпнаха, да, както и така. Вие виждате ли в сегашните български футболисти и на ниво младежки национален отбор и в А-национален отбор, дори тук в полските отбори, виждате ли така някой футболист, който евентуално има качества голмайсторски, подобни на вас, бързината, нюха към така светкавичното отиграване на топката? Има ли такива млади хора, които могат да... За съжаление, трябва да кажем, че сега в момента качеството на футболистите и на футбола в България е много ниско. Поне аз, такова е моето мнение. Преди време, ви казах, имаше футболисти в В група, които директно минавахме. И аз съм играл и в А окръжна, и в В, директно ме взимат в А група. Сега това не може да се случи според мен. Просто падна нивото доста. Но има деца, които, особено при малките, има много талантливи деца и после идва един момент, в който нещата някъде се късат към тинейджерската възраст, към пубертета и много-много малко така качествени юноши излизат, за да може веднага да влезат да играят мъжки. Вие във вашата школа имате ли така някаква програма, някакви идеи, евентуално точно в тази критична възраст пубертета, да ги предпазите от всички тия изкушения, които им предлага живота в момента? Да, за това програма нямаме, но говорим с тях постоянно, в смисъл, че сега в Марица, в момента и за бъдеще се надявам,
Както казах, в Пловдив надали има друг такъв футбол, където от юношеска възраст можеш да влезеш директно и да се разчита на теб в мъжкия футбол. За В-група там става въпрос и за някакви средства, които ще получава, може да не са много. Но имат уникалния шанс от юношеска възраст, нали старша, младежката възраст, да влезат директно, да играят мъжки футбол на ниво. Да не се отказват, това е да им е като и постоянно им говорим и в каква насока ще се работи, че ще се разчита на някой от тях, да могат да се развиват, да могат да имат цели. А в тази връзка има ли някои деца като имена, които бихте ни споменали, които смятате, че имат много така блестящо бъдеще при тях или като имена да ги запомним? Еми, чак блестящо бъдеще. Не, бъдеще, което си струва да бъдат наблюдавани, което вие като специалист смятате, че... Има 3-4 деца, но да не... Има интересни деца, които съм сигурен, че така, че до година при ако продължават така да тренират и да се развиват, ще намерят, както казва, място веднага в мъжки отбор, за да могат да имат шанс да се доказват там, да тренират с мъже и да играят с мъже. Нещо тук ви кажеш, ще кажем, ето Димчо го казва в предаването и така и стана. Да, няма да го... Ама да не стана само тези, ще да тренират. Няма да казваме, защото има и други деца, които... Е, не, той, колкото да е колективен спорт, води се от личности. Разбира се, има деца, които са с качества и ще им се даде 100% шанс, за като дойде времето да играят и да тренират с мъжки. В тази възраст съдиите са млади, обучават се също така. Виждаме какви са проблемите в българското съдийство в мъжкия футбол. Има ли при вас подобни скандални ситуации? Има много, особено при малките деца, ако дойдете да гледате, има отвънка на родители, които се държат неадекватно, влияят на съдиите. Съдиите са млади, оттам те се афектират, допускат грешки. Стават много често тия неща, но просто аз и на моите деца. Просто много зависи от треньорите и от поведението на треньорите, зависи и поведението на децата, на родителите и колегите. Господин Бляков, понеже остана една минутка до края на първата част, която вие сте ни гост, споменахте, че сте играли в Брестник. Много един бърз въпрос. Газентеспорт, Нюрнберг, Оберхаузен, Брестник. Как ви звучи тази редица, изброена в този редица? Така, няма някаква закономерност, но Брестник беше просто... Да, накрая и съм много доволен, че там отидох да поиграя. Човек създава нови контакти, пак играе в футбол, в което вече бех спрял с професионалната кариера. Добре, наистина последен въпрос. В тези отбори, които ги изброих, естествено без Брестник, кой ви е, в кое първенство и в кой отбор се чувства ли най-добре? Мисля, че в Нюрнберг се чувствах най-добре. Нали? Много високо ниво футбол и като футболисти, като конкуренция, всичко беше на... Пожелавам го тогава един ден да станете тренер на Нюрнберг и да е детската школа и да може да имаме и треньори, които да се гордеем, тъй като знае, че вашия приятел Хупчев, той също беше в Германия, макар и по долната дивизия, вижте как изведнъж стана национален сигурност. Благодаря ви за вашето присъствие. Очаквам и фланелката на Литвих след 5 години да гостира при нас. Специални поздрави на братята Маринови, така да продължават в този дух. Благодаря ти още един път. Очаквайте след рекламите и втората част на предаването. Реклама. Не сменяйте канала. Макмая помага при семейни проблеми, на разделени двойки, при безплодие, при алкохолни и хазартни зависимости. Решава бизнес проблеми, изчиства негативни въздействия и бяла намеса. За контакти с Макмая 0877 059928 и 0887 619804. Ортопедична болница Витоша предлага елитен израелски опит, позволяващ бързо раздвижване и отлични резултати при възстановяването. Предлагаме спокойна обстановка, където липсва стресът на голямата болница и пациентът се чувства уютно. Ортопедична болница Витоша работи по договор с Националната здравна каса. Заявете безплатен преглед на телефон 02 962 22 92.
Семейен спа хотел Деви за всички, които обичате себе си. Семейен спа хотел Деви предлага топли лечебни минерални бани, уютна обстановка, здравословен начин на живот, програма за подобряване на здравето, домашна кухня, разходки в планината, запознаване с културните ценности на Чепинския край. Удобни и различни стаи, в които ще се чувствате прекрасно, защото те предлагат топлина и уют за един, двама или цялото семейство. Хотел Деви – прекрасно място, в което ще се почувствате здрави, отпочинали и красиви. Специална пакетна цена на ден от 30 лева. Хотелът работи с направление номер 3 от личния лекар. Семейен спа хотел Деви ви очаква. Благодаря ви, че не сменихте канала. Здравейте отново във втората част на предаването Спортна трибуна. Гост ни е Ангел Славов, старши треньор на женския футболен клуб Пълдин. Има и такъв отбор в Пловдив. Ще разберете кой се грижи, какви са проблемите, как се реализира този клуб и така нататък. Ангеле, да започнем от там. Преди да хванем препратката, която беше от бившия ни гост, само да кажеш някои думи за тебе, с какво се занимаваш в момента, какво преди се занимавал и вече минем по същото на нещата. Първо да кажеш здравейте. Здравейте и на зрителите, които гледат предаването. От 3 години се занимавам с треньор по футбол в школата на Пълдин. Тя не е само жени, също така имаме 4-5 възрасти момчета, както и мъжки отбор. Преди се занимавах пак с футбол, бях футболен съдия, но тренерството много повече ме влечеше и реших да се занимавам в тази посока. Като предимно се занимавам с момичета. Треньор съм както на момичета до 13 годишна възраст, 15 годишна, 17 годишна възраст и така и женски отбор. И бих казал, че за твърде кратко време постигнахме изключително много добри резултати. Ако добре те разбрах, има 4 възрастови групи жени, които тренират, момичета, които тренират. Да, да, да. Миналата календарна футболна година 12-годишните станаха втори в България, 15-годишните станахме трети в България, в 16-годишните станахме шампиони на България. Докато при жените сме малко по-назад, защото играят точно тези деца, които са на 15-17 годишна възраст. Плюс някои други по-опитни футболистки. А на кого е идеята за създаването на този женски клуб и защо точно вие се занимавахте и захванахте с тази идея? Идеята като цяло беше изцяло моя. Имахме 3-4 момичета, които тренираха заедно с момчетата. Много искаха, нали, да има отбор девойки. И на шега почнахме. И не късно дойдоха и самите резултати. Какво е различното? Различното е, много хора са ме питали, наистина колеги от Пловдив, едва ли не съм луд да се занимавам с момичета, но много по-лесно е с тях. Дисциплината е много по-голяма, много по-лесно разбират. Примерно, едни деца на момичета на 6 до 10 годишна възраст, задаваш им дадено упражнение по време на тренировка, те го правят с изключителна лекота. Докато при момчетата 12-14 годишна възраст, трябва да им го обясниш поне 4-5 пъти, докато го разбират. Добре, но то сигурно е по-специфично. Вие, например, можете ли да влезете сега така по всяко време в съблекалнята? Това е много интересен въпрос. Значи, тук мога да коментирам изцяло само единствено за моя клуб. Да. Винаги, когато имаме матч, влизам в съблекалнята преди да почне отбора да се облича, правим си разбора, коментираме, след това излизам от съблекалнята, момичетата се преобличат, излизат, загряват. Свършва матча, влизам за една минута преди да се преобличат, казвам ми си каквото имам да си казвам и излизам. Докато те са в съблекалнята, треньора няма място в съблекалнята. Това просто го... Въпросът го задах за успокоение на родителите. Да. Мен чак толкова много не ме интересува колко пъти влиза в съблекалнята. Вчера, като се звънах, ти се връщаш от Варна. Какво правих там, с кой отбор играхте, коя да, група? Значи, първо да започна от съботния ден. Съботния ден имахме турнир в Хасково. Девойки до 17 годишна възраст, организирани от Футболния съюз. Турнир, който изиграхме 3 мача един след друг, за да може да тръгнем да пътуваме за Варна, защото в неделя имахме матч от женското първенство. Турнира премина, бих казал,
много добре. Победихме отбора на Хасково с 4-0, отбора на Арда Кърджали с 9-1 и отбора на Родозем с 13-0, като ако трябва да бъда честен, това бяха резултати, които бяха постигнати на ходом, колкото и скромно да звучи. След това, след тежко пътуване, преспиване няколко часа, матч с Варна. Скандален. Да, в смисъл скандален. Имаше 4 ситуации за не 100-200% дуспени, не ги свириха. Накрая гол, отбелязахме, гол, да, отбелязахме гол, който съдята ни го зачете и с ръка на сърцето си каза най-големия парадокс беше, че втория гол, който ние го отбелязахме, беше фал в нападение нали, на нашата нападателка, но го зачете. За първи път треньор да си признае, не, за първи път. Гола е... А жени ли мъже реферират мачовете на момичета и на дебатите? Различно е, предимно са мъже. Предимно са мъже, но има и женски бригади, но ако трябва да бъда честен, мъжките бригади се справят по-добре. А от кога датира женски футбол в Пловдив? Еми, доколкото съм запознат аз от много дълги години. Да, имаше преди него имаше, доколкото да. Знам от по-стари футболистки Локомотив Пловдив си имали отбор, това са от далечните 80-те години. А сега в Пловдив има и друго отборче. Кое е това отборче? Защо така е хидно отборче? Ми отборче смисъл такъв, че всяка година си сменят имената. В момента са Афика Енко. Аха. Просто нямаме допир от тях. А добре, това не е ли лошо за вас, защото сега отборчи ни отборчи, ви като нямате конкуренция, ето сега като слушам тебе, били сте в Хасково, най-вечер си звънах късно, ти вие се вършите от Варна, в крайна сметка вие тренирате и нямате с кой реално да играете, да се примерите и да се правите. Не, напротив, конкуренцията е убийствена, смисъл такъв, че Футболния съюз направили така турнирите, че да са, да речем, на 4 зони, разпределени отборите. Просто до 17 годишна възраст другия пловдивски отбор нямат момичета. Поради една или друга причина те си знаят, нас това не интересува. И победителите от тези 4 зони на края на юни месец ги събират финал на четворка, където са мачовете на истината. Но въпреки всичко, миналата година, когато станахме шампиони при 16 годишна възраст, това беше за първи път такова първенство направено, което да се играе всеки срещу всеки, нали, на две зони, Северна и Южна България. Съответно, ние станахме победители на Южна България, без загуба, без хикс. И накрая събраха финалната четворка, нали, пак всеки срещу всеки. Взехме си първите два мача, третия мач без значение, го загубихме изцяло от нашия грешка и простотия, която не подходихме сериозно. Но въпреки всичко ние си взехме полука. Нека за така бъдещите евентуални кандидатки за вашия женски футболен отбор да разкажете къде тренирате, какви са условията, повече подробности, за да може значи, да се наясно. Като цяло тренираме в училище Черноризец Храбър в Тракия. Тренираме абсолютно всеки ден, като по-големите 17-годишните жените ни тренират от 4 часа след обяд. А по-маненките от 6 годишна възраст до 12-13 годишна възраст тренират от 7 часа вечерта, за да може да е удобно на родителите. Разполагаме с маломерен изкуствен терен. Когато е лошо времето, използваме зала. Бих казал, че също така имаме и фитнес, който задължително веднъж седмицата работят момичетата. Нещо, което в България бих казал, че единствено отбора на НСА го има това нещо, което на тях предимството е, че са държавен отбор, дето се казва. В смисъл такъв университет. Стои а на кого е тая база и достатъчно ли тя за тренировки? Кой е ступанистът? Да, значи базата си е на училището. Ние си плащаме найем. Отделно си правим тренировки на голям терен в село Труд. И така, много е трудно. Опитваме се и с общината да говорим и да евентуално да ни предоставят място за правене на наша база по един или друг начин ни отказват. Най-лошото е, че казват, примерно, че даденото място не е за спортно съоръжение, а в същото време за Локомотив Пловдив се спряга това за място. За кое място? За Тракия? Да. За Тракия, но това вече си президента на отбора.
той си взима решение. Добре, да, аз доколкото знам, центровете Пловдив, Стара Загора, София, нали, вече по обясними причини, кое е определящо при създаването на тия женски центрови? Кое е определящо да има развит женски футбол в градовете в България? Значи като цяло аз съм в женския футбол от 3 години. Още на първата си година преди войките, колкото и нереално да звучи, станахме втори в България при 15 годишните. Още първата година дадох национални състезателки на България в лицето на Гергана Иличева, Мария Стойчева, нали, други момичета, които до този момент ги нямаше, нали, като футболистки на България. Впоследствие започнах да работя сериозно. Намерих футболистки от Свиленград в лицето на Кристиана Димитрова, голмайстор на по-малките, даже в Хаско на турнира в Кара 11 гола. Имам момичета от Стара Загора, от Казанлък, от Поморие, от Бургас, Кърджали. Въпросът е да ти се занимава общо, заето това е истината. А що се отнася до финансирането от към общините, не мога да ви го кажа този въпрос, защото лошото е, че примерно една община като Севлиево, където ги няма на картата, общината им дава примерно 14 000 лева. Бургас, където ги няма на картата, няма женски футбол, има само две възрасти, общината им дава 20 000 лева. Благоевград, доколкото съм запознат, им дават в Стара Загора. Докато при нас, когато съм говорил с хората, които управляват, нали, финанси на общината, казват, ние даваме пари за масовия спорт. Дават пари за масовия спорт? Да. Кой ти го каза това да го оборим веднага, че дават пари за масовия спорт? Да, те дават и за Локомотив. Добре, не, защото става въпрос за масовия спорт. На вашите мачове има ли някой човек от общината, който е дошъл да види как играят момичета, при какви условия, как се трудят ваши, да види, за да ви разбере това, което, когато влиза в диалог с вас, че е компетентен за това, което говори? По принцип, от властта, която в момента е на власт, абсолютно никой не е дошъл. Единствено с 300 зора ни помогнаха на лятото, когато направихме първия международен турнир за девойки в България. С, бих казал, много сериозни отбори в лицето на Земон, Сърбия, Айо Лариса, Гърция, но за жалост трудно е. Сега ще видим в новия проект, който Живот и здраве, юли месец ще направим отново втория международен турнир Пловдив Къп с съдействието на община Пловдив. Дали ще... Една ще помогнат общината все пак. Би трябвало да се надяваме, защото... Кога е този турнир? Живот и здраве ще е на 6-7 юли. Фиксирани са датите. За момента бих казал, няма да издавам все още имена, но ще има отбори от Чехия, от Полша, от Гърция, Сърбия също задължително, защото там сме в много добри отношения с отборите и евентуално от Италия. А коя е най-голямата реклама на женски футбол, ако ви трябва да направите реклама, може да кажете, за да може да привлечете девойки, момичета, които дойдат да тренират при вас? Няма такава реклама. Ако се замисля, наистина няма такава реклама. Лошото е, че много деца искат да се занимават с футбол, нали? Но там идва вече проблема, че родителите ги спират, че едва ли не футбол е мъжки спорт, не е за момичета. За по-големите, които вече трябва да играят женски футбол, няма как да ги задържиш, защото няма какво да се кривим душата. В България няма пари в женския футбол. Нито им се плащат заплати, нито премии, нищо. Един вид момичетата идва да играят за собствено удоволствие. Лошото е, че дори да искаш да го промениш това нещо, няма как да го направиш, защото всичко идва до финанси. Това означава, че и вие имате нужда от мощни спонсори. Да, наистина. От както сме стартирали, нали, участието в женското първенство, само ние си знаем как се мъчим да се издържаме. Единствено цяло Пловдив ни помогна господин Попов на фирма Арифан. Да ни споменаме имена. Добре. Да. С екипировката. И има още един-двама човека, които ни... Не, имена може да кажете без фирми. Имена може да споменавате, но, нали, да не се споменават фирми. Постоянно говорим за женско първенство. Каква е конкуренцията реално? В колко отбора връзват да придобим представа, нали, първи женското, истории? Женското първенство е 10 отбора. В момента, миналата година бяха 11, конкуренция няма. Смисъл такъв, от 15 години шампиона е ясен. Отбора на Национална спортна академия, не сега. Просто
Те взимат абсолютно всичко след най-добро. Тях, след тях какво се случва? След тях отбора на LP Суперспорт, главно са втори, отбор, който сме в много добри отношения, много добре се работи, но винаги малко не им достига. А вие след... къде сте в тази класация? Значи, не, не. Ние нямаме болни амбиции за женското първенство. Нашата цел е точно тези деца, които са на 15-17 годишна възраст, да се развиват и след примерно още една-две години тогава да гоним някакви цели. В момента сме четвърти на една точка от втория LP Суперспорт. Но пак казвам, нямаме някакви амбиции. Това първенство под егидата на Българската федерация по футбол, тя ли го администрира? Да, и отбора на НСЯ всяка година участва в групите на Шампионска лига. А вие споменахте тук за интересни контакти с чужбина, с чужди футболни, женски футболни клубове. Как стоят нещата там с женския футбол? Имат ли дотации? Въобще... Значи, колкото и странно да ви звучи, една страна като Косово, едно джудже, шампиона им на Косово, понеже имахме допир с тях на турнир в Македония, бюджетът им е 10 000 евро месечно. Докато бих казал, че мой бюджет за една година е около 5-6 000 евро. Като е максимално свит. Затова може да си направим представа. В една Сърбия, която бих казал, че са смело да твърдат светлини години при нас. Говоря за футбола, за девойки, за жени, защото там не са на турнирни принципи, както е в България, а са направени на първенства, както са при елитните групи при момчетата. Добре, кой тогава по системата отгоре надолу не иска да се развива женския футбол? Явно има нещо, което... Не, няма представа, но въпреки всичко от това, което чувам, наистина има голям напредък в женския футбол и най-вече за девойките. Ето сега 19-годишните ни момичета се класираха за елитен кръг Европейско първенство. Нещо, което не беше се случвало. До година сме домакини на 17-годишни на Европейско първенство. Нали? И това вече е пробив, да. Да, и да се надявам, че ще постигнем добри резултати. Ангел, именно предвид, че тези проблеми, които съпътстват женския футбол и детския, за които ти споменаваш, реално се виждат в резултатите на националния отбор. Аз като се направих труда малко да поразгледам някои резултати, те звучат като хамбални. И то говорим за национален отбор, което означава, че няма как да има един национален силен отбор, при положение, че за тези проблеми, които ти споменаваш, че центровите са по-малко, че са и ни същи отбори, че конкуренцията е ясно, че 15 години има един шампион. Нали, то няма как да стане. При тази реална неконкуренция няма как да и... Ето в мъжкия футбол, е също. Е по-различно. Там все пак не сме на опашките. Вместо 15-7 години. Да. Да, но няма ги тия проблеми. Има ги спонсор. Вместо 10 отбора, 14 отбора. Това е. Така че за национален отбор то всичко е ясно. Няма как да бъде бордо. Пак малко от малко дигнаха на нивото, въпреки че... А вече не са на хамбални резултати, или на водна топка резултати? Да, в смисъл от добре. Не, ето сега 19-годишните, наистина голям успех. Паднаха 4-0 от Италия, въпреки че абсолютно всички си мислех, че резултатът ще е над 7-8. Значи щастливи загуби. Да, с Португалия направиха 2-2, нещо, което абсолютно никой не е вярвал. Да. Биха Румъния 0-0. Вие имате право на отговор. Значи тук в студиото да е прозвуча едно мнение, че от предишния нас гост, че всъщност децата, ако трябва да избират, по-добре да избират традиционна школа за развитие, без значение дали това ще бъде мъжки или женски футбол. Частните някакси така, като че ли не са удачен избор. Това беше другото мнение. И аргументът беше, че до определена възраст вие имате футболисти, които ги развиват, след това, ако те не продължат в големи отбори, нямате условията, нямате отбор, който да играе при по-големите. Да, чух колегата какво каза, но въпреки всичко мен ми е интересно, ако може да ми кажете Марица, Ботев, Локото, Спартак, общински отбори ли са? Защото за мен дори и те са частен отбор. Левски, ЦСКА и те са частни отбори. Той имаше направи да господин Бляков частна школа, да, и аз този негови аргумент, нали? Да, окей, нали, смисъл, такъв, те са отбори с традиции, с всичко. Но ако ги няма тези частни школи, какво правят тези деца? В Марица има 200 деца, в Локото има 300 деца, в Ботев 300, в Спартак 200.
А останалите, примерно, още 1000 деца, които искат да спортуват, какво трябва да правят? Аз не го прех като критика. Останалите отиват на улицата и... Да, по-добре да... Да, така е. По-добре да, да, да тренират да, някъде, отколкото да идват на улицата и да се занимават с простоти. Другото, което е от една страна, да, наистина той е прав, има школи частни, малки, които наистина злоупотребяват, без значение имената, нали? Но не всички частни школи са, нали, на едно и също ниво. Аз мога да говоря лично за нашата школа. Школа, която на децата им се предлагат добри условия, екипировки, терени, нали, най-вече отношение към футболистите. Стигаме пак и до въпроса за таксите. Имате ли при вас такси? Да, имаме, но цената без значение каква е. Бих казал, че най-ниската в града, не е за сметка на Марица, най-високата. А екипите кой ги осигурява? Екипите участи и ние, участи родителите. Значи някаква симбиоза има. Да, да. А защо, понеже заговорихме за екипите, защо всъщност женския футболен клуб е с синьо и черно, ако не се лъжа? Да, значи... Или просто това е... Основно женския ни клуб, основният цвят е черно с зелено. Mm-hmm. Оттам вече стигаме до вариантите, като един вид като големите европейски отбори, да имат различни цветове на екипите. Да, защото хубавото на нашия клуб поне е, че лично за момичетата, миналото първенство от 20 мача, те изиграха 18 мача с 18 различни екипа. Малко не много и самочувствие за самите момичета. А що черно зелено, каква е символиката на тези цветове? Така преценихме. Нещо малко по-различно. По-различно от защото лошото е, ако сложиш черно-бял цвят, който е хубав. Или жълто-черно. Да, почват, нали, родители, спекулации. Нещо, което бягаме от тази гледна точка. Нали да има скандали. Сега жените, очевидно е, че както методика, спортно-технически упражненията, въобще всичко това трябва да е като при мъжете. Но като натоварване, като кондиция, като физика, там има ли някакви по-съществени, по-специфични неща за жените? Пак ще коментирам, само изцяло моя си отбор. Тази подготовка лятната, която изкарахме преди началото на първенството, бих казал, че беше наравно с мъжкия ни отбор. Момичетата се справиха много добре и за разликата от момчетата, те ни мрънкаха за натоварването. И в момента се вижда реалния резултат. Да изиграеш 3 мача един след друг без почивка. И да пътуваш до Варна? Не, пътуването, както и да е, мисълта имаш 3 мача да ги изиграеш и без даже да се изпотиш. Нали, верно и противниците ни помогнаха за това, но въпреки всичко и в женското първенство се забелязва, че имаме доста повече сила, отколкото предната година. Понеже ние с колегата сме на така, всеки матч на мъжки отбор, тук, мъжките отбори на Пловдив, направи ни впечатление, например, онзи ден, че двубоя, който беше между Ботев и Черноморе, имаше страшно много схващания, мускулни крампи и от един и от другия отбор. И така, аз даже имах частен разговор с лекаря на Ботев. Вие при вас използвате ли някаква такава медикаменти, въобще както за възстановяване? Не, химия не. Пак казвам, че при нас, въпреки че играе женско първенство, са малки деца, на по 15-16 години, 17, няма смисъл от химии. Химиите са в националния отбор, когато отидат там. За жалост ги тъпчат с една камара хапчета, нещо, което аз лично не го одобрявам. Много интересни неща казвате и така чудесно впечатление прави, че вие сте очевидно така човек, който прокарва пътя в женския футбол. Какви ви са така вашите планове в личен така аспект? От тук нататък смятате ли да кандидатствате за някакъв по-висок лиценз? Ще продължите ли да се занимавате с женския футбол или мислите и така и с мъжете да го питате по-сериозно? Значи като цяло в момента съм с лиценз Б. Смятам, ако нали, тренерската школа ме приемат до година да изкарам лиценза. Като цяло не съм се замислял в каква насока ще се насоча все още, дали в женски футбол, дали в мъжки, но
Бих приел нещо по-интересно като женски футбол в чужбина, защото едни страни като Франция, Германия са светлини години напред. Дори една Русия, футболистки в Русия има където получават по 15-20 хиляди долара. За Китай съм чувал, нали, и съм си говорил с Ясен Петров, че взимат по 50 хиляди долара месечна заплата. Просто в България няма нищо общо с реалността. Ангели, понеже се опитахме да направим една препратка към бившия ни гост Димчо Беляков, вашите момчета, като почнат да играят футбол 9-11, какво става с тях? Значи, прав е той. Всяко едно дете, дали заради родителите, болните им амбиции, защото това, което аз наблюдавам е, че в днешно време самите родители имат много повече желание децата им да са футболисти, отколкото самите деца. И стават точно тези неща, че примерно на едно дадено дете, което му даваш шанса, изграждаш го като футболист и в един момент, примерно, формата му е спаднала, родителите си го гледат като Лео Меси или Кристиано Роналдо и казват, не, ние си тръгваме, отиваме в друг отбор и идва треньора, нали, треньора става виновен, но въпреки всичко, ако питате мене, от една страна са хубави тези формати, футбол 5, 7 и 9, от друга страна е нещо ужасно. В смисъл такъв нещо ужасно, ми защото... Само 5 деца трябва да играят. Едно, че трябва да играят 5 деца, идете един ден на гребната, чуете за какво става въпрос, играят Локото и Ботев, 8 годишни деца, псувани от родителите, какво мога да научи тези деца? Другото, което е, навсякъде в Европа в футбол 5, 7 и 9 няма класиране, за да може децата да играят без напрежение. Всеки мач да се извличат ползите, нали, ти като треньор също време, ако загубиш 10-0, обаче си опитал нещо да научиш децата, въобще няма ти прави впечатление. Докато като отворим и класирането, става съвсем друго, нали. Хубавото, поне че в момента на футбол 5 махнаха класирането. Те самите родители явно оказват натиск върху децата още вкъщи, връзка с класирания и това се отразява. Да, да, така е, но като цяло си въпроси на самия клуб, каква е реална преценка иска, нали? Си е поставил от даден отбор, нали? Класиране и прочее. Да. Добре, защо вие, хората, които занимават с тази материя, не поставите това изискване, което очевидно е много важно в тази възраст, 5, 7, 9, футбол, да наистина да няма класиране? Няма как да стане, защото, пак казвам, има треньори, има родители, има клубно ръководство, които за тях е целта по-важната, като отворят неделя вечер или понеделник сутрин класиранията. Да, да. И ние си имаме толкова победи, ние имаме толкова първи места, ние имаме толкова титли. Защото Ангели, защото съм виждал, чест ви прави, че казахте, че в тази така грешна амбиция влизат и треньори. Виждал съм треньори, които с едни и същи деца провеждат целия матч. В същото това време 10 деца стоят от страни там до... За жалост това е лошо, да. Ангели, понеже останаха 2 минути, 2 бързи въпроса с 2 бързи отговора, ще се помоля. Какъв е проблема вие с баща ти, сте футболни хора и той и ти, да намерите някакъв голям спонсор, както братя Добрски, и да направите нещо подобно, каквото има на гребната база? Толкова ли е невъзможно? Явно някой се интересува все пак какво се случва в този град, ако не е общината, някой друг? Не е проблем да намериш инвеститорите. Пак казвам, че стигаме до проблема да... Терена на от общината, защото в крайна... Там е единственото място, където може да направи такова нещо. Лошото е, че примерно общината има много свободни места, но няма желание да ги даде. Еми нямате лоби тогава? Не знам, смисъл такъв, че за едни може, за други не може. Има и интереси, има и неинтереси, въобще взето. Но въпреки всичко, смятам, че много скоро време и ние ще се здобием с нашия си терен. Без да давам повече отговори за това нещо. Благодаря ти, беше много изчерпателен, много интересни неща каза. Предполагам, че имате някаква фейсбук страница или някакъв сайт, който, ако някой иска да свържи с вас, къде, как може да го открие? Да, във фейсбук страницата ни е ФК Пълнин Пловдив. Там може да се видят всичко. Може да се види, да, нека всичко. Да ни обещаеш, че така ще идваш и друг път в нашето студио, защото очевидно ти си човека, най-правилният човек за женския футбол. Пък и за детско-юнски. Няма абсолютно никакъв проблем. Ако сме допринесли малко да рекламираме това, което правите, ще бъдем доволни, тъй като искаме да дадем шанс на всичко, което се случва в града, а не да каним само хора, които
всеки би поканил. Така е, така да. Че беше удоволствие за нас, че беше наш гост. Уважаеми зрители, в сряда ще имаме едно извънредно предаване от 19 часа и 10 минути, като гост ни бъде старши комисар Илков. Ще говорим за футболното хулиганство. Така че в сряда, които искат отново да бъдат с нашия екип, заповядайте в сряда в 19:10. А на всички останали приятна и успешна седмица.